Здравейте, хора! Аз съм Русица. Това е новото ми видео, първото. Днес ще се запознаваме с моите хубави животни. Това е това е Лъки, моето кученци. И понякога може да пишете коментари и на колко години. Той е на 6, мисля. Порода Джак Ръсел Пинчер. Смеска и мъжки. И за първи път това ми е първото кученци и много си го обичкам. И това не ми е първото животно. Това е пушче. Моето пухкало зайче казва се Никол. И на 5-6 години и наскоро очакваме мама да му купи мъжки и ще имаме малки сладки зайчета. Дори понякога мама се шегува, че знае Бог, също тя така понякога се размърва лапичките. И не знам кога ще качам нова видеа, но ще очаквате. И че това беше всичко от мене.